фанали на там. Ние мислехме, че и този път води към другия. Охо. Дай се върна, май, че си мине по пътя. Нема ли още напреди? А? Не са ли минали? Много е това, бе. Оно и тук не сме минавали. Некъде тук вляво е. Ние тук не сме минавали. Аз сега гледах седи, ама натам от тази као, така као, отдолу ниското не сме минавали с едни страни. Не, нали думата беше да се върнем не по същия път, а да фанем отдолу от разклона нагоре. Не, думата беше... Дай тук нагоре вляво, няма ли път натам? Има. Еми, това е. Другите къде са? Казах им на тия да обърнат от... Кое? Нещо не е много адекватно. Ич не. А тия долу ще осветля? Еми там, ние двамата бехме... И малко. Тия двамата маленьките ми казах им да обръщат, така као там сме минавали трупи, никъде не меше от левата страна. Кое? Чон на София път ти бе, не разбрали. На София сме тръгнали. Ето тук отгоре ще знаем. Там некъде надолу отива, страна пътя надолу. Тук няма ще следи, бе, не сме минавали тук. Натам не мога да видиш, има ли, нема ли от така. Там няма следи. Нема ще следи, аз това... Ама ние не дойдехме от тук сутринта, за да има следи. Отдолу къде се върна ти? Нали думата беше оттам нагоре да минеме? Ние не минавахме от тук, за да... Там къде бехме спрели. Пътя беше надесно. И нали там спрехме още сутринта, кога бехме вместо... Ние къде продължихме нагоре ли? Така. Аз викам, некъде имаше отбивка, ма тази спуснах, къде аз минах напреде и ти тръгна по мене. Да мека е тук долу, къде пушиха цигарите. Са бе. Точно там беше отбивката, къде дойдехме сутринта. Нали домахме да се върнем по друг път. Да не е същия. Нека да е това нагоре, къде това е този път. Ще върнем оттам, това не знам къде води този път. Нали за този път говорихте? Не, ние говорихме за това там, къде се качихме по червеното от пистата налево. А тук мисля... Не, става въпрос сутринта. Спрехме точно на този разклон, къде бехме са долу. Не съм го видял, аз не ме върна. Да бе, аз не говореше за това, миналата седмица оттам карахме. Ама много знам откъде беше, не водихане на стола. Някой ще се върнем по същото место, бе, или? Откъде си дойдехме? Да, бе. Там начин на разклона трябва да панем вдесно и да си излезем там къде бехме. Ама ние сме от левата страна и този път води нагоре, аз мисля, че он е успореден на това. Добре, ще караме по това докъде ще завие налево. Да, бе. Аз мисля, че стигнем отгоре на този път върви сега налево нагоре. Качва нагоре. Да, налево ми, налево, ние не сме в една посока. Сещи се, ония тръгва на там и се качва и пак завия налево. Ние сме просто некой ръка до него. Ако не излиза и то некъде на него. Аз това там съм го изпуснал, къде бъде? Абе, къде ще да видим, ние ще дотикме направо. Това съм го изпуснал.